Предирското нашествие в Украина, голям дял от западните тревоги спрямо Китай бяха относно пазара на имоти. Знаем, че този пазар пострада. Последиците засегнаха доста компании, за които смятахме, че са в добро състояние. Доколко това е проблем за Си Цзинпин? Миналата година пазарът на недвижими имоти без съмнение ощети икономиката. Все още остава важна част от забавянето. Но скорошни изследвания на института Paulson разкриха, че голям дял от продажбите бяха изкуствено завишени, между 15-20%. Това влияе на дяла от икономическия ръст, зает от пазара на имоти. Но виждаме истински последици в продажбите на земя. Традиционно губернаторите и кметовете набират средства за социалните си нужди чрез продажбите на земи в провинциите. Това вече не е източник на средства. Виждаме дългове в градовете и в провинциите и Си Цзинпин ще трябва да се справи с това. Какво е фискалното състояние на градовете и провинциите? Видях доклади, очакващи 2022 година да е тежка година за Китай. Смятаме, че Си Цзинпин е начело на цял Китай, но много подчинени на него институции могат да го притиснат. Замислете се за губернаторите. Много от тях управляват провинции, по-големи от повечето страни по света. Със своите дялове от 100-200 милиона от населението, те са изправени пред сериозни проблеми. Сред мерките, предприети от Си Цзинпин, е централизиране на голям дял от доходите, като определен процент от тях се връща в провинциите. Но все още имат голям дял нефинансирани проекти. Наблюдаваме и голямо раздвижване в населението, на което бе позволено да пътува повече и да достигне градовете, където има икономически потенциал. Пазарите за имоти в тези градове ще са успешни. Същевременно тези провинции, често смятани за бедни, ще срещнат затруднения в този пазар, както и неспособност да изпълнят тези нерегулирани проекти и да преодолеят дълговете си.